Ти имаш 2-3 хиляди лева заплата и това ти е таван. Почнах да работя здраво, да спестявам пари, да почвам да ги инвестирам. Аз работя от 15 годишен, работил съм, както казах, всички възможни работи на света. Сега хората завършват средно или висше образование. Какво би препоръчал? Твоя личен опит да започнат безплатен стаж към работа, която в бъдеще ще им се отвори и им е тяхната мечта на работа, или веднага да почнат да работят за пари? Какво е твоето мнение за това? Бих посъветвал всеки човек, независимо дали е завършил университет, дори да не е завършил университет, ако искате да се занимавате с нещо, каквото и да било то, какъвто и да е бизнес, отидете при някой такъв човек, или дори да не може да се срещнете на живо с него, напишете му имейл, по някакъв начин се доберете до него, със сигурност може да намерите имейлите на тези хора онлайн. Напишете му така и така едно мотивационно писмо, в което се представяте, казвате какво искате да правите, с какво може да допренесете вие и че ще работите безплатно. Задължително. Колко време ще работите безплатно? Няма да умрете от глад със сигурност, повечето от вас имате родители, нищо пък и не ви пречи да работите две работи. В смисъл, ти много добре знаеш, че се работят и по 3 работи, така че стига да има желание, има и начин, няма да умрете от глад. Работете някъде без пари, т.е. за да взимате опит, да натрупате по-скоро опит, да видите нещата как се случват отвътре, че взимаш знанията и стръгваш, което обаче повечето хора няма да имат абсолютно нищо против с това. Отивате и работите за без пари, т.е. безплатен стаж или веднага да почнеш работа. Като започнеш веднага работа, повечето пъти започват на златни пясъци по някой курорт, сервитьор, нещо, което е сезонно, след това се хващат нещо, което няма кой знае каква перспектива, дали ще е крупие примерно в казино или пък, брокерите имат доста за развитие поле, но повечето работи, на които хората се хващат на тази възраст, нямат поле за развитие, нямат поле за изява. Тоест ти имаш 2-3 хиляди лева заплата и това ти е таван. Тоест, те си мислят, в даден момент, като намеря по-добра опция, ще се преместя. Не. Започни сега безплатно, работи безплатно, работи за без пари и се научи как се прави, вземи знанията, вземи опита, 1-2 години дори да жертваш, но след това ти ще си години по-напред от този, който е работил 2 години за 2000 лева. Това е моето мнение, разбира се, не ангажирам никого с него. Това бих направил аз. Го правил в интерес на истината. Пак ще се съглася с тебе, което вече почва да се ядосвам, не, шегувам се. Аз по принцип обичам да играя на контра на хората, така че ще влизам на повече контра от цялата. Не, влизай. Да става интересно просто. Не бе, няма проблем, влизам на контра, ама аз искам да споделя моя житейски опит, свързан с това, което ти каза, понеже аз започнах пак наобратно. Първо работих здраво и тогава почнах да инвестирам в образованието си, а сега е почти също. Почнах да работя здраво, да спестявам пари, да почвам да ги инвестирам в това, така. Нали? Не, извинявай, ще прекъсвам, не ме разбери погрешно. И аз съм го правил. В смисъл, аз работя от 15 годишен, работил съм, както казах, всички възможни работи на света. Да. Аз също съм работил, когато съм бил ученик и студент и така нататък. Доставчик, с какво ли не съм работил, така че аз също не съм тръгнал по този път още от началото. Но на 15 години, нали, ти тези неща не ги знаеш и няма кой да ти ги каже. Тогава, 2015 година, интернет не беше това, което е сега. Нямаше хора, които си говорят онлайн по камерите и нямаше подкасти, книги. Това не беше изобщо, беше много по-различен свят. Не, така е, да. И по същата тема, аз почнах на 13 години да работя в семейни бизнеси и после съм работил за други бармани, какво ли не, за пари. Но момента, когато разбираш, че развитието ти, когато само се фокусираш върху парите, минимално за това, което аз лично искам, нали сега, както ти каза, не ангажирам никой с техните желания за развитие, никой никога не е задължен на никого, колко да се развива, но все пак за себе си. Когато разбрах, че физическият ми труд, дори и психически до един момент не може да бъде увеличен многократно, защото примерно какво е? Ти си сервитьор, ти си барман, всичките ти доходи, които правиш, само единствено зависят от тебе. Ако утре от други ден ти си щупиш кръка или ръката или каквото и да е, какво правим? С това мислене и аз, направих си парите, почна да си правя инвестициите, всичко това. Аз съм супер благодарен, че те възможности ми се откриха, нали, благодарение на супер много здрава работа, нон-стоп, 2, 3, 5, 10 работи на ден. 10 не, ама около 5 май съм максимализирал различни неща, които носят приходи. Стигнах до момента, докъдето тези пари вече не са так толкова много и вече искам да се фокусирам към лонг търма, където работя за без пари.
Правил съм го много пъти, стажове или каквото и да било, които са ми отворили уникално много врати. Даже първия ми стаж, когато правих, беше в Калифорния, Санта Моника. Работих, давам пример, обичам да давам примери. Работих в Venture Capital, където е за инвестиции на стартъпи. Почнах без пари, никога не съм очаквал пари, нали, от тях. До края на първата седмица, защото имах тая, нали, знаеш, когато работиш от малък, ти вече си свикнал да работиш. Имаш работна етика, да. Работната етика ти е на високо ниво, сравнено с, нали, не искам да кажа новите поколения, че ги мързи малко, ама си ги помързалява. Ами, това си го говорих вчера с един приятел също, че ги има двете крайности. И то това е със всяко нещо в живота. Има го уникално гадния пример на младежи, които ходят по дискотеки, не правят абсолютно нищо, цъкат си постоянно на телефона, мързи ги да гледат, да работят и нищо не става от тях. Нали, в смисъл, сори, ама от много от тях наистина нищо не става от тях. Реалността. И го има другия пример обаче, който е тотално другата противоположност на млади хора, които са на 13-14 години и вече са милиони или вече правят по $10,000 прямо на месец. Благодарение на онлайн информацията, курсове, подкасти и така нататък. Така че има ги двете крайности. Средната класа хора не се показват и не толкова много, защото те не са интересни с нищо. Да. Тоест тези хора, които за нищо не стават, хората им гледат сира, забавно им е да ги гледат, а тези другите хора изпъкват пред всички останали, защото са постигнали нещо, което другите не. Така че ги има и двата вида хора. Има ги, да, така е. И аз, нали така, почнах с безплатния стаж. До края на първата седмица, защото имах тая работна етика супер много, CEO-то ми предложи да ми плаща, което за мен беше огромен комплимент. Първата седмица, в смисъл, това беше уникално. И, нали, така, работих си и вече се джойнах като партньор в една друга инвестиционна компания. Обаче хората, между другото да ти кажа, да споделя честно, никога не съм се бил фокусирал върху парите. Важни са, обаче повече съм се фокусирал върху вида на работа, която правя и хората, за които работя. Много е важно за мен. Хората да са етични, да са добри. Не винаги се получава и затова, нали, имам право да се напуснем или да не са ни клиенти. Работих 15-20 часа на ден. България или чужбина? Каква ти е равносметката за това за себе си?